Някаква не е толкова видена, по-трудно ще покрие. Ще я видим утре. Аз имам някаква идея, ама ще видим. Просто... Твоя път сгъстих малко повече. Някой не каже, ще покрие кръвния. Само и като съм малко... Ама е брат, като видиш, че се сгъстих малко кръвния. Какво сега скажи, мога да взимам? А не бе, да влизаме, аз само да бъда обрак. Събуеш се по чорапи и влизаш. Да. Иначе не може. После ти да лук. Да. Ще ги пусна и тях, аз гледам. Пусна го и сега ще ви карам да пиете. Едно. И обаче как сменят цветовете, гледай го ето. Всякакви цветчета, като говориш. А то сега и в банята... Едно, две, три. И виж как си ги държи. Някакви амплитуди, такова. Жълто, зелен, червен. Ако ги познава... Сменя ги всичките, гледай го, сменя. Умна машинка е, как го измислили. А той прелива, гледай. И някакси... Всичко хубаво.